Справка. След събитията в Унгария, с решение на Политбюро на ЦК на БКП от 17.11.56 година е постановено лагерът в Белене да се възстанови до април 59 година. 2800 лица, януари 58 година. август 57 година. Министър-председателят на Народна република България в интервю пред чуждестранни журналисти е заявил, че няма лагери в България. Протокол А, номер 33 на Политбюро на ЦК на БКП от 12 януари 1958 година. Присъстват другарите Боян Българанов, Димитър Ганев, Райко Дамянов, Тодор Живков, Иван Михайлов, Борис Тасков, Георги Цанков, Антон Югов, Димитър Димов, Петър Панчевски, Тодор Прахов, Младен Стоянов, Данчо Димитров и Станко Тодоров. Въпроси на дневния ред. За засилване борбата против хулиганските прояви. Докладва Тодор Живков. Решение. С цел да се засили борбата против някои зачестили хулигански прояви, счита за целесообразно другарят Георги Цанков да организира въдворяването на принудителен възпитателен труд от явлените и вредните за обществения ред и спокойствие хулигани, краци-рецидивисти и други разложени елементи. Другарят Цанков да вземе необходимите мерки против хулиганските прояви в туристическите хижи, за да се осигури спокойна почивка на трудещите се.